малък много пътувах с моето семейство и винаги съм си мечтал да имаме фотоапарат, защото в началото нямахме. И в един момент така се стекаха обстоятелствата, че помолих баща ми, купихме апарат и аз от първата снимка вече бях: "О, не искам да снимам!" Имам няколко любими мои снимки. Те са различни. Сега някои са много лични и не мога да ви ги опиша, други са на красиви места, които съм посетил. Страшно много харесвам аерофотографията или фотографията с дронове, както и пейзажната фотография. Те двете доста лесно се съчетават. Много обичам да снимам в малки селца близо до града, в който живея, защото там винаги може да си намериш нещо интересно. Скоро снимахме случайно излезахме на разходка с приятел да снимаме. Търсихме някакви пейзажи, да тестваме един обектив. Такова сладко малко магаренце намерихме и щеше да се блъсне в нас и трябваше да му направим път. Изобщо много готино беше. Отивам на разходка. Просто оставам сам със себе си, тръгвам или с слушалки в ушите, или просто така и се разхождам след природата. В Благоевград имаме един приятен парк над града, до там е 3 км пеша, вървиш си по алейката, слушаш си музика, слушаш птичките и оставаш сам със себе си. Страшно. Близо 20. По-скоро съм съгласен, че всеки може да снима и може да покаже своя различен поглед чрез фотографията. Да, абсолютно има смисъл. Те са за някои ситуации много подходящи камери. Няма точно конкретен цвят, който да не обичам да снимам, но се старая да нямам много шарени неща в моите снимки, защото смятам, че те ме разтегват. Не съм най-големия фен на дивите животни, да ходя да ги дебна и да ги снимам, или на спортни събития. Но иначе, когато трябва да се отрази нещо фотографски и това е част от моята работа, няма значение какво е. Това е много подвеждащ въпрос. Общото е, че аз имам няколко любими марки. И няма да е честно да кажа само една.